Здравейте, с анализа и коментара на новините в още от деня. Ето какво ще видите днес. Битката с корупцията и новата конституция. Разговор с Борис Ячев от Обединените патриоти. И още. Протести и високо напрежение месеци преди изборите. Дискусия между Кузман Илиев и Георги Киряков. Борис Ячев от НФСБ вече е в студиото. Добър вечер и добре дошъл при нас. Здравейте. БСП и ДПС днес поискаха оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева с аргумента, че не успява да доведе премиера Бойко Борисов в парламента по различни управленски казуси. Каква е вашата позиция за това? Липсва ли ви премиера в парламента? Първо, никой от вносителите не е търсил контакт с Обединени патриоти, с нашата парламентарна група. Не са провеждани разговори относно мотивите, с които е внесен вот от искането за оставката на госпожа Караянчева от БСП и ДПС. Ние имаме позиция на парламентарната група, ще изразим утре в зала, категорично сме срещу искането за оставка и така и ще гласуваме в пленарна зала. По отношение на мотива за поканата за премиера в Народното събрание, премиера е идвал по важни проблеми, когато трябва да се дискутира, да се дава обяснение пред народните представители, но да се иска оставка на госпожа Караянчева или на който и да е председател на Народното събрание от хора, които не само последните няколко месеца, но помните и преди половин година също отсъстваха трайно от пленарна зала, не взимат участие в разискванията, нямат регистрация и така нататък. Мисля, че проява на върховен цинизъм, политически цинизъм. Вие сам казахте, че въпросът има два аспекта. Един е оставката на председателя на парламента, но другия е присъствието на премиера в пленарната зала. Той не е идвал отдавна. Имате ли спомен от кога не е идвал в парламента? Мисля, че преди COVID-кризата. Да, според вас необходимо ли е? Имайте предвид, че това време парламента също е бил в отпуск, в ваканция, т.е. не говорим за половин година, някаква трайна тенденция. В същото време, когато са извършвани промени в правителство, когато са гласувани законопроекти, вице-премиерите или министрите в пълен състав са били на лице в Народното събрание. Премиера, понеже е активен, виждаме го заснет от своя прес-център на различни места в страната, при представяне на различни проекти, при проверка на обекти инфраструктурни, при представянето вчера на площадката на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, той всъщност не се е скрил. Така е. Но не идва в парламента. Това не вас притеснява ли ви при отношението? Не е работа. Той не е част от Народното събрание. Не е работа на премиера да постоянно да бъде в Народното събрание. Ако зависи от опозицията, ако зависи от депутата на БСП, той ще бъде викан при най-дребния повод. Вчера по отношение на... имаше отново подобно искане за инцидент, който е свързан с сигурността, с борбата срещу престъпността, преди това по пътно-транспортни произшествия. По всякакъв повод опозицията използва възможността премиера да бъде канен или викан в Народното събрание. Това не е основно негово задължение. Още повече тогава, когато е било необходимо и ние като част от парламентарното мнозинство сме гласували, той е присъствал или пък, пак казвам, присъствали са вице-премиерите, които са негови заместници. Удовлетворили ли днес? И носят не по-малко политическа отговорност. Доволен ли останахте днес от отговора на вътрешния министър, който обясни защо ГДБОП е сбъркало адреса и така брутално се е нахвърлило върху едно семейство, което се е оказало абсолютно невинно в подозренията, които са имали към него? За съжаление, това не е първа грешка. Не, но стана много известна и много наистина голяма грешка, при която не последва извинение, което да удовлетвори семейството, защото ние го видяхме пред нашата камера. Това е, както се казва, първа реакция, първо изнасяне на детайли около случая. Това, което каза вътрешния министър, е, че тече проверка и аз съм убеден и го казвам и като част от
управляващо мнозинство, че ние ще следим тази проверка и тогава, когато се докаже, че има виновни, ще искаме те да бъдат наказани с цялата строгост на закона. Отговорност кой трябва да поеме и как? Необходими ли са оставки, отстраняване на хора от съответни ръководни постове, заради това, че са допуснали такова нарушение? Тук става дума за контрол и то контрол по средните, да ги кажа, нива на системата на вътрешните работи. По-скоро оперативен контрол би трябвало да бъде извършен по отношение на тази и всякакъв друг подобен специализирани операции. Така че да не търсим веднага да се хващаме за персонална ставка на министър или политическа отговорност, защото така една честа смяна на министри... Аз не говорих за политическа, а по-скоро за министерска отговорност. Тя също... Наказания в рамките на вътрешното министерство. В рамките на вътрешното министерство наказания безспорно ще има. Да се върнем отново към искането на БСП днес. Освен, че поискаха така с този мотив... липсата на премиера в парламента, оставката на Цвета Караянчева, БСП каза, тя бави включването на законопроекти в дневния ред на парламента и разглеждането на закони, сред които Корнелия Нинова изнесе закона за домашното насилие, наказателния кодекс промени в него и закон за противодействие на корупцията. Вие сте председател на тази комисия за противодействие. Защо този законопроект е на трупчета? Днес сутринта в декларация беше... специално прочетена декларация от страна на колегите от БСП за забавяне на закона за домашното насилие, който от месец февруари, мисля, че от миналата година или месец март е внесен в пленарна зала и по комисии. Безспорно, ръководството на Народното събрание ще даде отговор защо се бави този закон. Факт е обаче, че тогава, когато се гледат законопроекти и се включват в дневния ред, това става на всяка сряда сутрин на председателски съвет, на който, въпреки че БСП има свой заместник-председател в лицето на колегата Вигенин, БСП отказва да участва в този председателски съвет, където се подготвят по спешност, по приоритетност, по важно законопроект. Така тоест, че БСП би могла да постави... БСП не са предложили просто не са поставили въпроса. Трябва да кажа, че ние също имаме забавяне за наши законопроекти, въпреки че сме част от управляващо мнозинство. По ред причини, някои са свързани с необходимостта от нотификации, някои са свързани с липсата на становище от различни институции, министерства, агенции и така нататък. Да се прави генерален извод за искане за оставката на председател на Народното събрание заради един закон, а по отношение на законопроекта за противодействие на корупцията, тогава, когато се гледаше преди две години близо закона за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобитото имущество, тогава се гледаше той закон, който беше внесен от Министерски съвет и се работи по него. БСП казаха, че имат свой законопроект, който така и не го внесоха във времето, когато беше нормално два или три или повече законопроекта да се гледат, да се сравняват, да се вземат плюсовете и минусите от всички тях и да се изработи един перфектен закон. Така че БСП, да, имат някъде свой законопроект, но просто не са направили усилието да го внесат в комисии, да бъде гледан на първо или второ четене в пленарна зала. Според мен тук в случая става въпрос за един политически инат, при който се припомнят забавени законопроекти, да се търси в момента оставка на Цвета Караянчева. Имаш основание обаче някои забележки, че дневният ред е кратък. Аз вчера разгледах дневния ред, който беше качен на сайта на Народното събрание. Днес не можах да погледна. Вероятно е имало някаква промяна, но вчера беше много постен този дневен ред. Защо толкова малко законопроекти се гледат ред, от Народното събрание? На малък лист хартия, половината на А4, графически видимо изглежда постен, защото са действително 5 законопроекта. Само, че по втория законопроект днес дебата продължи от 10:15 до 13:30. За кой законопроект говорите? Говорим за законопроекта за публичните... Икономическа комисия, един много дълъг доклад... който законопроект имаше много изказвания, дебати по него, така че дали ще бъде една или две точки в дневния ред,
няма значение. В крайна сметка има законопроекти, които са доста обемисти, с доклади и с много предложения, направени от народни представители на заседанията в комисиите. Така че... Въпреки това, което казвате, че законопроектите са обемни, не ви ли притеснява липсата на доверие в парламента от страна на българското общество? Критиките от страна на протестиращите. Те вече протестират повече от 90 дни. Така е. Това не ви ли смущава? Какво трябва да бъде направено, че Народното събрание да увеличи доверието си, да демонстрира работа, загриженост? При всички случаи Народното събрание има своите негативи, като и ние като част от мнозинството имаме своите негативи, които трябва да продолеем, но в същото време липса на кворум сутринта или опита да бъде провален кворум, отсъствие от пленарна зала, отсъствие от комисии, от работа на комисии. Тоест, опозицията ви пречи, неприсъствие на председателски съвети, използване, как да го кажа, хабене на парламентарно време с четене на празни политически декларации. Всичко това, което опозицията в момента прави, по никакъв начин, и вие сте съгласни най-вероятно с мен, не допринася за увеличаване на рейтинга на това Народно събрание. Така че опозицията не е само да критикува, да погледне и своето поведение, и своята работа, резултат от своята работа в Народното събрание и ще види, че тя допринася за този негативен рейтинг. Това, което виждам аз, са факти, че започнахте работа по проекта за нова конституция, но в много редуциран състав. Така е. Вие сте в тази комисия, без опозицията, БСП и ДПС не участват. На какъв етап сте в момента, след като и президента сезира Конституционния съд? Проведено е първо заседание миналата седмица на Временната комисия за проекта за нова конституция, на който са приети вътрешните правила. Взето беше решение да се създаде консултативен съвет от експерти, юристи, конституционалисти, които да подпомагат дейността на комисията. Приети бяха правила, по които да се привличат външни експерти. Самите заседания на комисията днес с така решение неприсъствено, имаме становище на комисията, докато не се произнесе Конституционния съд по казуса, да не заседава комисията. Ако това обаче се забави, тогава ще трябва най-вероятно да се предложи на Народното събрание нов вариант за решение, в който може да има, може и да няма комисия. Тогава биха ли имали основание критиките и на протестиращите, и на опозицията, че нарочно е внесен този законопроект за конституцията и той протака и отлага именно оставки, решаване на политическа криза? Не виждам основание, защото на голяма част от протестиращите, поне тези, които са най-шумни, да го кажа, най-високо поставят своите искания, само допреди няколко месеца едно от основните искания беше нова конституция. Велико Народно събрание, нова конституция. Сега имаме проект за нова конституция, имаме и проект за решение за свикване на Велико Народно събрание. Днес правната комисия... Не виждам какво ни ги удовлетворява. Ще изчакаме да видим как ще се развие във времето, защото е лимитирано с срокове всичко това, което вие разглеждате и обмисляте. Днес правната комисия изслуша главния прокурор и пред нея той каза, че се работи по проверките за аудиозаписа с гласа, който прилича много на премиерския глас, с снимките, с така наречената къща в Барселона. Не трябва ли тези проверки да приключат по-бързо, за да могат на практика да се вземат решения за това, ако това е гласа на премиера, да понесе някой отговорността, че е говорил така, или че ако това е негова къща, да понесе също някой отговорност за тази къща? Аз не мога да кажа на главния прокурор или на специализираната прокуратура в какви темпове да се извършат проверки. Факт е обаче, че тези проверки трябва да се направят доста задълбочено, за да може резултатите от тях, каквито и да са, да не могат да бъдат оспорвани от която и да е отстраните. Ако се докаже, че това е гласа на премиера, да няма основание за оспорване от страна на управляващите, ако се докаже, че това не е гласа на премиера, да няма аргументи за оспорване от страна на онези, които искат оставката на правителството. Така че задълбочеността на проверките, така сериозното отношение, според мен е по-скоро плюс.
Аз съм убеден обаче, че тези проверки ще приключат в така обозримо време, говоря в рамките на около месец и резултат по тях ще има. Добре. Ще продължаваме да говорим по тези теми. Те са важни. Благодаря ви за участието. Борис Ячев от НФСБ в нашото студио. Връщаме се след рекламите с анализ на политическата и икономическата криза. Георги Киряков и Кузман Илиев са в нашото студио. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Как правителството може да ограничи кризата, в която се намираме? Кризата, имам предвид, и здравна, и икономическа, и политическа, господин Киряков. Изключително трудно е в настоящата ситуация, не само защото в България е такава, защото в Европа и в света е такава, едно правителство да вземе правилното решение, когато става въпрос за решаване на икономически или финансов проблем. Разбира се, че има проблем с това, че правителство тегли кредити, за да покрива някакви нужди на бюджета, но пък от друга страна българските финанси са в доста по-добро състояние в сравнение с финансите на други държави. Така че наистина трябва много балансирана позиция, когато се критикува или когато се хвали дадено действие на правителството, именно заради тези фактори и тези факти. Добре, в икономиката има песимистичен и оптимистичен сценарий, когато се разглеждат някакви въпроси. Пред какъв сценарий е изправено българското правителство в момента при решаването на толкова важните кризи и политическа, и икономическа, господин Илиев? Според мен в една такава ситуация най-правилният подход е да се работи в възможно най-черният сценарий, най-негативният. Тук това, което е ключово, е да се намери баланса между действително едни рестриктивни мерки по отношение на спазване на дисциплината, действително ограничаването на възможността болестта да се разпространява и все пак запазването на икономическия процес, на икономиката, която да работи и буквално да изхранва населението, тъй като да, кризата е много опасна, тя е здравна, тя е социална, в някакъв смисъл тя вече е и политическа, но в същото време не бива да забравяме, че разделението на труда, това, което прави така, че ние всички работим и изкарваме прехраната си и правим възможно съществуването на нацията, зависи от това да работи бизнеса. Тоест, с едната ръка мерки, които да са от медицинска здравна гледна точка издържани, и с другата ръка внимателно към бизнеса и повече свобода, той да може да реагира иновативно, смислено, напасвайки се, за да може да просъществува икономическия процес. Всичко това дава, нали, се дава с възможностите, политическите възможности на правителството. Сега предстои да се гледа бюджета за 2021 година, но преди това, като че ли днес в парламента видяхме нещо друго. БСП мина в настъпление, може би не случайно, след като се структурира по нов начин с новото си ръководство, поиска оставката на Цвета Караянчева. Виждате ли една променена левица? БСП е в настъпление от началото на мандата на премиера Борисов. На третия мандат говорим, а и преди това, разбира се. Нищо ново не виждаме от тях. Единственият проблем, който те успяха да решат, е на Конгреса да легитимират за дълго време, вероятно, лидерството на Корнелия Нинова, за да може тя вече спокойна да провежда някакви по-смислени политически атаки или по-смислени политически дебати със своите опоненти от ГЕРБ. До сега знаем, че каквото и да правеше БСП, винаги имаше един аргумент срещу тях, но вие не сте си оправили в партията нищо още. Тръгнали сте тук да ни критикувате и да ни атакувате. Как възприемате този ход днес с искането на оставката на Цвета Караянчева заради това, че премиера на Борисов не идва в Народното събрание и че законопроекти се бавят с 3 години? Това е смислен политически ход ли? Опозиционен. Тук не става въпрос дали е смислен или безсмислен. Въпросът е дали това ще влезе в полезрението на медиите от една страна и дали ще влезе в полезрението на обществото. БСП иска поредната оставка. Да не говорим, че разбира се, тук си вървят паралелно искането на оставки на премиера, искането на предсрочни избори, което БСП, нали, отдавна така в политическите си действия лансират. Така че това е част от техния стратегически план за позициониране в електронното пространство, така че да се явят по най-добрия начин на следващите парламентарни избори. Да не забравяме, че ДПС ги подкрепи днес в това искане. ДПС подкрепя един ден ГЕРБ, на другия ден ще подкрепи БСП в дадени искания, на третия ден ще лансира нещо свое като концептуална идея за вземане на важно политическо решение. ДПС е партия, която има възможността и някакси е способна да действа по този начин. Има полето да действа по този начин. Господин Илиев, за какво се готви БСП? Кабинет в сянка съставиха те през уикенда. Казаха, че
ще имат свои министри, които ще са готови в един момент да предложат решения на важни проблеми в страната. За да имаш претенция, че можеш да управляваш държавата, ти първо трябва да си оправил собствената къщичка вътре. БСП е в много тежка финансова криза. Това е нещо, което не трябва да го изпускам от поле зрение. Тоест, ти ако не можеш да управляваш собствения си бюджет на партията, малко претенцията за това, че можеш да управляваш държавата е не толкова основателна. Да припомним, че този матч с БСП и ДПС, които искат оставката на председателя на Народното събрание, вече е игран. С господин Главчев беше нещо подобно. Тогава оставка имаше. Дори, ако не се лъжи, имаше едно предложение госпожа Нинова от страна на господин Борисов да бъде лидер на, да стане председател на Народното събрание и под някаква форма всичките тези неуредици, които сега госпожа Караянчева и се приписват, да ги няма, само че тогава БСП не поисках. Малко... Край на края ще знаеш, че БСП не е част от управляващото мнозинство и такива предложения в политически план са изключително екзотични. Да. Няма експертно правителство на малцинството, няма някакво правителство на националното спасение, което да обединява някакви различни гледни точки. Много оставки се дадоха, не случайно дадох пример с господин Главчев, докато от БСП, ако си припомним дори с случая с госпожа Елена Йончева и господин Манол Генов, всякакви такива ситуации, в които са действително с много широко обществено подозрение, че може да има някакви, не дай си Боже, корупционни практики, оставка там няма. Няма отговорността, което се случи, едно изчистване на партията в момента, консолидирането. И да, БСП в момента е една вождиска партия, която между другото може би не е толкова лошо, защото ще има много по-ясен курс. До сега говорихме, тя е демократична, но пък резултатите не бяха кой знае какви. Няколко пъти ГЕРБ дори бяха в нокдаун. Ако си спомня европейските избори, БСП не може да се възползва. Нека. Понеже вие отидохте към управляващите, нека да поговорим за това, за премиера, който днес по думите на Корнелия Нинова, ще я цитирам, а то може и лесно да се провери, не е бил отдавна в Народното събрание. Виждаме го обаче заснет в много кадри, стана дума и в предишния ни разговор с господин Ячев. Защо премиера се появява така, заснет от прес-центъра си, но не пред журналисти? Какъв е вашия прочит на неговото поведение в момента? Това няма нищо общо с политиката. По-скоро има общо с медийните интерпретации, не само интерпретации, с медийните стратегии за изграждането на образа на един министър-председател. Това, че се появява в джипката или не се появява пред журналисти, не решава никакъв политически проблем или не е в основата на решаването на никакъв политически проблем. Той може буквално през всякакви медийни канали да показва правителството какво прави. Затова не виждам какъв е смисъл да се задава въпроса, ама защо премиера примерно не се явява пред журналисти, защо не се явява в парламента. Премиера е решил, че това е правилният стратегическия полезният ход за него като премиер, да се появява пред обществото. Нали? Тук не го критикувам, нито го хваля. Това е неговия начин той да покаже какво прави и какви действия предприема, какви решения взима за управлението на държавата. Въпросите той е важно да се стигне до обществото. Въпросите понякога са важни. Самия той лансира повече пари за здравеопазване за следващата година. Каза, че 460 милиона повече за здравеопазване трябва да има. От министър Сачева чухме мерките за преизчисляване на пенсиите, чухме детските надбавки за децата в всяко едно семейство. Всичкото това може ли да се побере в бюджет 2021? Няма ли той прекалено много да се раздуе в разходната част? Да, това е абсолютно неизбежно. Това, което забелязваме, е едно утежняване на фискалната позиция на България. Простичко ще го кажем, взима се дълг там, където може не се взима дълг. Държавата не е достатъчно солидарна на бизнеса. Държавата, вместо да си уреже разходи или да ги стопира, така както бизнесите стопират своите разходи и са принудени да освобождават хора само и само да посрещат трудната ситуация, какво прави? Държавата си увеличава своите заплати за щати. Или... А да, 10% увеличение на бюджетните заплати. Това също е лансирана мярка от вчера. Да не уморим кравата, която дава млякото. Това е много важно в момента, защото ето това е нещо ново в действията на премиера. Той до сега действително е държал един курс на рестриктивна фискална политика, по-малко дълг и прочее. Той казва, ситуацията е нова, ние трябва да предприемем нови мерки.
Аз мисля, че тези мерки са по-скоро вредни. Това е един дълг, който ние ще изплащаме. Един дълг, който обаче е изтеглен от спестяванията днес. Той не е за в бъдещето. Той може да отиде в бизнеса днес, а ще бъде харчен по политическо усмотрение. Склонен съм да кажа, че това според мен е един погрешен курс. Тук естествено се поражда въпроса, не го ли прави заради предизборни такива причини. А прави ли го за това според вас? Няма как да не тежи този въпрос от тук нататък до изборите, независимо. Те очертават се вече редовни. Дали всички тези харчове, дали задоволяването на най-различни групи, непроизводствени групи, защото нито държавната администрация, нито социалните работници, нито пенсионерите са такива, които принажат стойност. Затова продължава да тежи, ще продължава да тежи този въпрос, дали не се прави с предизборна цел да си осигури подкрепата на тези групи хора, които не са малко в българското общество. Но това е за сметка на бизнеса, както Кузьма много правилно каза. Защото някой трябва да произведе нещо с добавена стойност, за да може да влезе някаква пара в бюджета. Иначе ще трябва да теглиме кредити, докато държавата не фалира. Отдавам го по-скоро на погрешна икономическа теория, отколкото на очакван електорален ефект, защото според мен процесите, които влияят на електоралното настроение на избирателя, са по-скоро други, те са по-скоро политически. Тези мерки са взети доста назад във времето и те са, може би, има някаква социална цел да се подпомогнат уязвимите групи. В частта им, в която те отиват към инфраструктурни проекти, задвижване на икономиката чрез политическо харчене, съм изключително скептичен, че те могат да постигнат желания ефект. В същото време синдикатите казват, нека КНСБ специално, нека ДДС стане 15%, за да могат повече пари да останат в хората, да се увеличи потреблението и по този начин да се промени икономическата среда. Реалистична мярка ли е това? Това е единия път. Другия път е да се раздават пари на калпак на хората, които също ще ги харчат. Дали? Това са двата подхода. Единият е намаляване на данъците, за да останат пари в хората, другият е раздаване на пари на калпак, но за да има ли всичките тези мерки наведнъж да се включат в бюджета? Няма как, защото за ако се намали данъчната основа, ето ДДС, ако се намали на 15%, с 5% ще падне данъка, който трябва да влиза в бюджета. А това са огромни пари. Увеличаването на преките данъци е еквивалента в средновековието са пускали кръв тогава, когато е трябвало да преливат. Те са убивали пациента практически. Преките данъци означават и увеличаването им означава, че се удря спестовността, удря се онова, което прави така, че да се натрупа капитал, да има инвестиции, икономиката да расте. Точно в момента ние имаме нужда от икономически растеж, от валидиране на инвестициите. Не преките данъци. Даже ако можеше да се намалят, макар че в България се коментира често, че са ниски, въпреки че цялата данъчно-осигурителна тежест е изключително висока, погледната в цялост. Това е толкова вредна мярка, че самото изпоменаване направо на добрите икономисти настръхват косите. Имаше ли ефект и вече видим ли е този ефект от намаляването на ДДС, например, за туризма? Видя ли се, работи ли тази мярка? Ами то с резултатите, които в края на сезона обявиха повечето хотелиери, се оказа, че тази мярка е била излишна. Или пък вероятно е сработила за много малък кръг от хора, които са работили през това време, по времето на летния сезон. Така че хубаво, нали? Да, правиме ДДС 9% за хотелиери, ресторантьори и така нататък, но те нямат клиенти. Каква е файдата от намаляването на данъка, когато сезона е провален? Тук COVID-кризата има голяма роля. Да, със сигурност. Не толкова икономическите мерки, разбира се. В следващия и последващия бюджет има ли място плащането на тези 8 нови F-16, които бяха анонсирани преди няколко дни? Разбра се, че те трябва и те да бъдат присъединени към онзи договор, който сме сключили преди година и нещо. Това е стратегически ход на държавата, дългосрочен, който тя трябваше отдавна да предприеме. Ние сме страна членка на НАТО от повече от 10 години, а имаме все още, нали, руско старо въоръжение, което е на доизживяване. Този ход много правителства избягваха. Това е първото правителство, което си позволява по-радикално решение да вземе, като закупува нови самолети. За всяка държава е необходимо да има на въоръжение модерни самолети, най-вече съвместими с системите, геополитическото съображение го чухте. Икономическото е, че в момента всеки лев е нужен по-скоро за икономически растеж и за частно потребление, частни инвестиции. В случая тези пари не биха отишли за това. Благодаря ви. Така завършваме. Разделяме се. Останете с БНТ. Играта последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип.